От темите, които ви занимаваха през миналата година, по които коментирахте в Глобус, и смятате, че ще бъдат актуални и през 2010 година, ще останат като проблеми? Интересно ще бъде да наблюдаваме пренареждането на политическото пространство. След изборите миналата година и вече дясното управление на държавата, виждаме, че имаме и разпад на една от парламентарните групи, каквато е РЗС. Сега ще е много интересно да наблюдаваме поведението на независимите депутати. А в местен план е интересно да се види и разпада на групата на Атака в местния парламент. И от тук нататък аз лично ще ми е интересно да разбера дали ще се сформира нова такава група. Имаме увекантено място за зампредседател в Общинския съвет, така че с интерес ще следя и тази тема. Добре, какви са вашите прогнози за настоящата година в политически, в икономически план, дори в обществен план? Хората ще станат ли по-граждански активни, да го кажем? Прогнози не искам да правя, но може би правилната дума е пожелание. Пожелавам си да имаме много и добре усвоени средства от Европейския съюз и да не ни глобяват. Пожелавам си също да има повече активни хора и да изразяват по-ясно своята гражданска позиция. В тази връзка знаем, че след една седмица имаме протест пред Народното събрание, който се организира в момента доста активно и в интернет, който ще бъде срещу закона за електронните съобщения и по-специално желанието на МВР да достъпва личните съобщения на потребителите в интернет. Така че ще ми е интересно да разбера колко души ще отидат на този протест, защото в момента икономическата ситуация знаем, че е трудна и българина някак отвикна да бъде на барикадата и да защитава своите права, предпочита в момента да защити хляба си по някакъв начин. В икономически план е интересно да се погледне пазара на труда. В момента има много безработица, много голяма безработица, като съм абсолютно убеден, че тя е доста по-голяма от официално обявената, защото официалната е по данни на Бюрото по труда. Фирмите, дори министър Дянков да обяви края на икономическата криза, ще бъдат доста предпазливи. Лично аз смятам, че поне половин година след това няма да назначават такъв обем хора, нито ще планират своето голямо бъдещо разрастване. Ето защо е важно да се привличат инвестиции, които да отварят нови работни места, където в момента безработните да бъдат заети с тях. Какво не искате да се случи тази година? С това да завършим. Не искам да има медийно мълчание. Последната актуална тема, която за съжаление по никакъв начин не се развива в медиите, беше катастрофата на Борислав Великов. Точно две неща се казаха, че имало катастрофа и че има убит човек. Оттам нататък, мисля, че от може би 14 декември насам нищо не се случва. Не се знае има ли наказателно производство срещу тази публична личност, няма ли, докъде е стигнало, какво се случва с близките на убития де-факто. Има пълно мълчание и точно мисля, че това не искам да го пожелая на абсолютно никой. Желая медиите да се отворят към хората и публичните личности да нямат медиен комфорт, защото така ще работят по-добре.